Медената пита. Диктовка по К. Константинов. Ще чуем диктовката три пъти. Първия път, за да чуете текста. Втория път, за да можете да запишете неговото съдържание. И третия път, за да можем да сравним двата текста. И така, първи прочет. Капнал бил от глад момъкът, но не отчупил кашей от питата. Нали, трябва първо майка му да вкуси и да оздравее. Бързо припнал той назад. Когато минавал през чудноватата гора, смешните хора се кискали след него и го наричали глупак. А сега записвайте текста. Капнал бил от глад. Момъкът но не отчупил кашей от питата. Нали трябва първо майка му да вкуси и да оздравее. Бързо припнал той назад. Когато минавал през чудноватата гора, смешните хора се кискали след него
и го наричали глупак. А сега ще чуем диктовката за трети път. Капнал бил от глад момъкът, но не отчупил къше от питата. Нали трябва първо майка му да вкуси и да оздравее? Бързо припнал той назад. Когато минавал през чудноватата гора, смешните хора се кискали след него и го наричали глупак. Слушахте диктовката, Медената пита. На всички вас, мили ученици, желаем успех в подготовката. До нови срещи!